Здравейте, аз съм Светлио, вие се намирате в магазин Контрабанда на Патриарх Евтимий 72 и днес ще ви покажа едно блокче за почистване на обувки. Наричаме го блокче, защото не е точно гъба, а е малко по-специфично. Разработено е с новите модерни нанотехнологии. Общо взето за почистването на старите ви обувки ще ви е необходимо само блокче и чиста вода. Потапите блокчето във водата, след това изтисквате, да не тече навсякъде. Хващате мръсния участък от обувката или цялата обувка, ако искате да изчистите, няма никакъв проблем. И слагате блокчето върху нея, без натиск, без да изтисквате, без да търкате на едно място. Започвате по цялата дължина на обувката да почиствате. Ако тя е мръсна, не е нужно да натискате, за да почистите, а просто многократно минавате през замърсения участък. В един момент ще започнете да виждате, че блокчето почва да поема от мръсотията и да изчиства. Дори да остане някъде петно по обувката, също не е необходимо да търкате специфично на това място с усилие. Просто минете повечко пъти оттам, пак без да натискате. И ще стане. Също така може да почиствате велурени обувки, може да почиствате кожени обувки върху самата кожа. Не наранява, не драска, не къса. Нямате никакъв проблем да го използвате. И нека сравним резултатите. Цената на една такава кутия, в която има 4 блокчета, е 9 лева. Може да ги намерите всичките в магазините Контрабанда, както и на онлайн магазина ни kontrabanda.bg. Това беше всичко от мене. До нови срещи!